Една кратка разходка в магазин Ламезон, който се намира на центъра на град Варна, на улица Мусала 4. Тук можете да намерите картини, маси, цветарници, столове и всичко, което е необходимо за интериора на вашия дом. Елате и разгледайте. Имаме богата гама от продукти, които се внасят директно от Франция. Нашите ексклузивни колекции са направени с поглед към детайла с живи материали. Използването на естествени материали до голяма степен определя уникалния вид на нашите мебели и аксесуари. Елате на място и се убедете в това. Разполагаме също с подаръчни ваучери, които можете да подарите на ваш скъп колега, приятел или роднина, който с удоволствие да дойде и да избере нещо по собствен вкус от магазина ни. Ваучерите имат валидност 3 месеца и важат за всяка